Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в деня на груповото каране. Груповото благотворително каране. Днес времето, меко казано, е ужасно. Но синоптиците обещават да не вали много. Отивам до бензиностанция Shell, където ще се чакаме с други колеги, за да прекусим едни 500-600 км до Сливен и обратно, в подкрепа на слепия моторист Генчо. Останете с мен и се надявам да ви хареса. 8:40. Почти съм на време. Да видим сега, има ли други мотористи тук или съм единствен? Има един отзад. Много готин Вистрон. Такъв съм карал. Ето ги другите колеги там. Събрахме се групичката. 7 мотора. Не е малко. Вистрома ще е нашия водач. Тая моторетка е купена чисто нова. Карах такова моторче, страхотно е. Страхотно е. Сега още тук в началото искам да се извиня на всички, които искаха да карат с мен, но не успяха. Защото съм избрал делничен ден за този преход. Всъщност, деня не го избирам аз. Деня се пада през седмицата, защото днес Генчо Атанасов, при когото отиваме в Сливен, да му окажем подкрепа, има рожден ден и съм му обещал на този ден да го кача на един хубав V-образен. Независимо дали вали или не, отиваме. Няколко думи за благотворителната инициатива, която сме подели с тези момчета. Показвал съм ви в предишни видеа Генчо Атанасов и неговия случай. Той има необходимост от около 42 000 лева за очна операция в Турция, за да може отново да прогледне, поне с едното око. Искаме да му съберем пари, искаме да го оперираме още тази година. Хора проявяваха любопитство как върви събирането на средства. За един месец, откакто сме почнали, сме събрали около 6000 лева. Той има още 10, 16 000 лева са събрани. Днес се надявам поне още 1500, 2000, и ако някой от вас, зрители, гледа и има добро сърце, може да му направи превод. Банковата сметка ще оставя тук долу. Има я и в описанието, има я и в предходните видеа. И съм се зарекал, докато събере пари, 1/10 от моята месечна заплата ще му я превеждам. Той ми сподели, че има множество преводи по 50, по 100, по 200, по 300 лева от различни хора. Някои отделят и по-малко. Каза ми, един човек ми е превел 4 лева. Какво да направя с тия 4 лева? Да си купя кафе? Да, благодарен съм на човека, ама той е дал повече за банковия превод, отколкото самия превод. Така че, моля ви, ако искате да помагате, малко по-сериозничко. В смисъл, не, тук не искам да засегна някой. Благотворителността е кой както я разбира и колкото може да отдели. Пак казвам, благодарен съм на всеки, който отделя от залъка си. Може тия 4 лева за човека да са били много. Евала пич. Освен финансовата помощ, Генчо може да получи и друг вид подкрепа. Ето, с това каране получава и морална такава. Имаше и колеги, за съжаление бивши мотористи, защото момчето се ожени и роди му се дете, да не изпадам в подробности. Master Moto BG имаше един канал с един готин Хорнет, работи в канал 3, благодарение на него зова за помощ бе излъчен и там. Матмото се опита да направи същото, благодарение на това, че дълги години работеше в Нова телевизия, каза, имам познати и в BTV, ще пробваме да го излъчим и там, но продуцентите отказаха. Не се занимавали с такива неща. Така че ако имате някакъв вид медия или социален кръг
Или дори участвате в разни Facebook групи, може да пуснете неговия зов за помощ с линк към моето видео или към TikTok, който направи Master MotoBG. Дано се съберат още добри хора. Внимавай! Свързаха се с нас и от една-две фондации за благотворителност, но тези фондации обикновенно взимат процент от даренията. 25-30% ми се струват твърде много, при положение, че парите едва се събират. Но всеки лев е от помощ. Готина групичка. Уоу. Опа, как носи. Тук си е хлъзгавко. Не е най-хубавия ден, признавам. Леле, каква гъста мъглица се спусна. Времето обаче е само за корави мотористи. Понякога желанието да помогнеш е по-силно от природата. А това, което установих аз с тази инициатива, е, че доброто е заразно. Доброто е много по-силно заразно, отколкото злото. Направи добро и ще се намерят още много добри хора, които да подкрепят тази кауза. Сега стигаме до първия лендмарк, до първото място. Екскурзия, ученици. Много яко. И тук, за съжаление, ще трябва да се разделиме с две от тези момчета, а останалите... как се радват децата. А останалите продължаваме. Айде, на вас двамата благодарим. Аз съм отзад на колоната известно време. Да го видим този малкия крусейдър, ки ги върши. Той има канал, нали знаете? Мали, колко много пясък. Еми така е. Вчера валя цял ден. Като из ведро. Аз ви казвам, само за корави мъже е днеска. Само за корави. Много яка група се събрахме. Гледайте, в пакет. А що караме бавно? Защото и тук има полицай. То е ясно. Винаги има полицай тук. И камера. Мале каква гнясе по пътя. Това е като изсъхне, ще е хлъзгаво. Фу, мъгличка. Мъгличка от водичка. Този камион. Айде. Че така за тия камиони е много неприятно да ти фъргат вода. Ето, Антон. Наближаваме и второто място за почивка, Антоновския водопад. Времето е все така гадно. Колоната се разкъса. Уния отпред отпращиха. Отзад колегата с Ямаха Вирагото поизостава. Сега се чудя да ги гоня ли или да го изчакам. Но ще се събереме спокойно. Докато има визуален контакт, виждам го в огледалото, тя ги виждам отпред, всичко е наред. Ето го и водопада. Сега има доста вода. Винаги ме е кефила тази вода тук, да се излива така покрай пътя. Нашата групичка. Вързахме сените и сега може да си говорим. Много е готино така. Тук тия гледки на тия мостове винаги са ме кефили. Много, да. А и в този участък трафика е някакъв доста по-спокоен. Да, заради магистралите просто. Да. Този път е останал някакси второстепенен. Дей, мъглата как почва е така от средата на моста. Да, отсечено е. Отсечена. Но яко. Вчера направих превод на Генчо и дъщерята. Ма ти колко пари даде, викам? Абе, аз колко съм? Ма и аз
Тя колко е голяма? Четвърти клас е. Четвърти клас и иска да дари милото. Той на мен това ми е един от такива страховете, нали, да не виждаш направо. Това е съвсем друг свят отиваш, че това е толкова капно. Не си го представям. Все пак човек възприема околния свят 70% през очите си. Дано не разбираме никога, както се казва. Дано. И около нас. Бяха над мостовете, минаваме над облаците. Да. Хлъзна ти това пътува? Особено на левия заводник, опа, нали? Хлъзва. Да. Много е яко с тия ръкавици. Знаеш как топли човек. Аз имам подгрев. Ема ти духа в тази част. Духа, да, отгоре духа. Но пак като пусна за 5-10 минути... Да. Даже не съм си сложил зидните ръкавици. Его влакчето. Това ли е цялото влакче? Бързичко мина. Сега ще има. Да. Тук сега някъде трябваше да се пресрещнем с някакви хора или? Да. От тук си взимаш по околовръстното и на отбивката, която е за Пловдив, трябва да има шел. Аз ще зареждам на следващата. Там. На круиза ли? Не, в смисъл на следващото спиране ще заредя, не тук. Аз ще си зареда са. KBS мотовлог в целия му блясък. Идеално. Драго ми е да се видим лично. Това е кутията за дарение на Генчо. Тия парички идват от един колега, който се върна. Тия са от мене. Айде, братле, да се оперираш. Това нещо ще го получиш в Сливен. Тук ли си? Тук започват яките завои. Но не карат на огледалачи. Като гледам, тук не сме такива. Поразточихме се. Закачки и шеги стигнахме до Казанлък. Така. Община Казанлък обаче. Още малко до града. Не е малък град. Доста полко е. Панелки. Трябва да сме там. 1,5 трябва да сме там горе-долу. Ние се движим сравнително добре. Горе-долу с 10 минути закъснение, което си е постижение. А по навигацията още 14-15 минути. Тук вече пристигнахме. Квартал Речица. Тук пътя рязко ще стане зле. То се очаква тук да е хубав пътя. Да. Каква хубава локвичка. Да измиеме джантите, викаш. Няма, ще обиколиме. То с ендурото ще мине по средата, това на него насета. Ето го човека, седи и чака. И възрастната му майка. Драго ми е да те видя, човек. Здравейте. Да, видях, стана. Аз съм Костадин, КБС. И на мен много ми е приятно. Честит рожден ден, бъди жив и здрав и скоро на мотор. Жив и здрав, честит рожден ден, всичко най-доброто желая. Здраве. На рожден ден се идва с подаръци. Това е символичният подарък, първия мърч за тебе. Тая тениска е за тебе, да си я носиш със здраве. И по-същественият подарък, благодарение на KBS. Ето го тук. Той не те вижда.
Това е кутия с събрани пари за дарение. Благодаря много. Бонето е важно, за да прибере ушите. Да. Така. Сега по-добре. Хвани се за рамото ми. Айде, нагласете му и другия крак. Да. Легнал полицай. То легнал полицай човек въобще не се забелязва в целият топ пепеляк. На Вестрова му е добре, ма и на то с доминатора също. Да. Те са си вкъщи. Доминаторът доминира. Далече, давай. Дай пред мене да водиш. Свилински минерални бани. След 200 метра. Видя ли? Да, тук сме. Няма така рокерски дочува. Да сложа очилата, трябва да обърна малко и шапката. Тук се пали. От тук се пали, от тук се угаси. Дай му газ. Така. Дай газ, Генчо! Сега това. Дай му, Генчо! Влизам аз първи. Ами ако може да поръчаме, те какви са? Готино това заведение, воденицата. И ръката минава точно покрай него. Тунджа. Тук са хващали водата и към колелото. Приятели, искам да благодаря на всички, че дойдохте да отпразнуваме рождения ден, да ми направите кефа с снимките, да ми изпълните душата с звука на моторите. Винаги съм искал да имам приятели мотористи. Имаш ги, човек. Вече. И ако не беше стоманата, това, което ми се случва, нямаше да ми се случва. И на нас. И ние имаме случки заради него. Благодаря ви много и приятели. Еми, пичове, това е от нас за днес. Оставяме Генчо и поеме обратно към София. Надявам се той да успее да събере нужните средства за операцията, възможно най-скоро. С наша, с ваша помощ. Останете си със здраве, довиждане и до нови срещи!